Уважаеми зрители, много ми е приятно да кажа добро утро и на втория наш гост в студиото на След закуска, Мирослав Евтимов, специалист по международни отношения, политолог. Добро утро и добре дошли в студиото. Темата, на която се спираме днес с вас, е нагласите няколко месеца преди евровота. Ще е зачетена статистика, че с 2,5% се стопява разликата между ГЕРБ и БСП и тя изцяло се дължи на отслабените позиции на управляващите, а не на мобилизацията на БСП. Предвид на това, че през последните така дни и седмици сме свидетели на много сътресения и много политически скандали, свързани с вицепремиера Валери Симеонов и с управляващите, отделно опозицията от друга страна, това може ли да повлияе да бъде един тест преди евровота, така няколко месеца дори преди евровота, хората да намерят своята ориентация, така за кого ще дадат гласа си? Заповядайте. Добро утро и на вас, и на вашите зрители. Разбира се, радвам се отново да гостувам в вашето студио и на вашата широка аудитория. Дори някои други данни, които са още по-пресни, разликата е 1,7% вече в полза на партия ГЕРБ. Разбира се, стопява се. От една точка на социологията, тази разлика е категорично малка и то тя не е никакъв проблем да бъде не само обърната, а и дори вече да я смятаме в рамките на статистическата грешка. Така че по-скоро може да говорим вече за изравняване на позициите между двете основни политически сили в страната, ГЕРБ и БСП. Действително, анализа, който вие прочетохте, е прав. Точно така е. Голяма част от нерешените проблеми сриват... На Alpha Research, да, разбира се. Проучване. Голяма част от нерешените проблеми няма как да не сриват доверието, но тук има още нещо, което трябва да добавим. Не само, че се стопява разликата между двете основни политически сили, не че БСП толкова качва, колкото ГЕРБ пада, разбира се. Но тук имаме сравнително увеличаване на апатията и отново на голям брой гласоподаватели, на голям брой хора, които не желаят да подкрепят никой от парламентарно представените партии, а дори и от извън парламентарно представените. Така че в общи линии статистиката, която се очертава, никак не е радостна за политически елит и не само за него, а и за нас като общество. За пореден път политическите сили, партиите показват, че не могат да се справят с редица наболели проблеми. Не само скандалите, разбира се, основният коалиционен партньор на партия ГЕРБ, Обединените патриоти, също главоломно върви надолу. Противоречията вътре между тях, но може би ще, след това ще кажем по няколко изречения. Първо да се върнем към статистиката, която вие отбелязахте тук и нерешените проблеми. Да, действително те са такива. В това студио не веднъж сме си говорили с вас и аз съм бил един от големите критици на външната политика, която провежда ГЕРБ, в частност министър-председателя Бойко Борисов и разбира се ресорното за това ведомство, Министерство на външните работи. От нашето европредседателство, като че ли имаме една мобилизация в външно-политически аспект, която проявява особено усърдно Бойко Борисов. Виждаме проблема с Западните Балкани, тук имахме едно специално предаване, което правихме с вас. И разбира се, мястото на България в Европейския съюз. Преди време, когато сме говорили за арабските страни, аз многократно съм критикувал занемарените отношения с тази част от света, изключително богата и изключително полезна. Видяхме вчера от онзи ден върви информация за сътрудничеството вече, което ние имаме с Обединените арабски емирства, особено с откриване на посолства и на изобщо на дипломатически отношения между нашите две страни в началото на тази година. Да, закъснели стъпки, но все пак в крайна сметка извършени. Действително имаме един напредък във външно-политическия курс, който така се забеляза по-силна динамика. Друг е въпросът доколко той е правилен. Друг е въпросът доколко продължаваме да не отчитаме международните условия такива, каквито са международната обстановка, отношенията Съединени щати, Русия. Често пъти отново тези опити са така малко хаотични. Великобритания, което... като сложим, разбира се, и така традиционното палячовско отношение в рамките на дипломацията лично на Бойко Борисов и по-скоро гафовете отново са на лице повече, отколкото положителната част. Друг е въпросът, че освен тези външно-политически стъпки, които се предприемат така за показване на по-голямо присъствие на България в рамките на Европа, дори вече на глобално ниво,
А то вътрешните проблеми остават категорично нерешени. Вътрешните проблеми са огромният демографски срив, който е огромен, наистина. Чета статистики. Да, по една статистика, 2030 година с още 1 милион 450 хиляди ще намалее населението на България. Това е един огромен проблем демографският, тъй като ние ще бъдем ли държава, такава каквато подобава в Европа, или ще бъдем някаква територия, незнайно вече с какъв статут ще бъде. Но как да останат млади хора, като все пак нито доходите, нито реализацията, нито, нали, ако трябва да погледнем и това, защото то рефлектира върху всеки вид избори. Точно само така. Върху, това е втората част. Всеки втори, когато демографския... съм попитал, иска реализация в чужбина и обучение там. Разбира се, макар че и в чужбина вече също е много трудно с оглед на кризата, за която ще споменем може би също няколко думи, европейската и световната. Този демографски срив най-вече се дължи, то е по-скоро това, което най-вече се вижда, но то е резултат от бедността. Бедността води вече до редица други проблеми. Престъпност, както казахме, демографски срив, социално, културно и всякакъв вид така падение на нацията и на държавата. Бедността е най-големия, най-огромният бич, с който категорично управляващите и партия ГЕРБ показаха, че не могат да се справят. Затова отново искам да кажа, те са вредни за тази държава и е крайно време също да се отидат. Ами що му ставаме в дъното на всички статистики, по бедност, по свобода на словото и така нататък? Значи има проблеми. Разбира се, че, че има проблеми. На следващото място това е неработещата икономика. Може би всяка една от причините, която изборяваме, следствие от нещо. Както казах, демографския срив, да, то е следствие от бедността. Бедността е следствие на съсипаната икономика и политическа партия ГЕРБ и нейните коалиционни партньори, а и не само те, показват, че не могат да поведат страната в едно правилно икономическо развитие. Ние виждаме съсипване на бизнеса, виждаме, и което се дължи не само на европейската и на световната криза. Тук в България продължаваме да има голяма липса на инвестиции. Ние не усвояваме еврофондовете, които, за съжаление, след някоя друга година ще приключат, или то поне няма да са в този широк обхват и в тези размери, които са сега в момента. Виждаме дребния и средния бизнес, който тотално е измъчен. Виждаме липсата на инициативност на бизнеса и дори на хората да правят каквото и да било в рамките на условията на тази държава. От тук вече няма как да не го свържем директно с управлението, за това са и тези статистически данни. Бойко Борисов имаше две възможности, такива каквито преди време в едно телевизионно предаване професор Атанас Семов му казва. Трябваше задължително той да започне с истински реформи. Или да хваща ножа и да прави реформи, или да хваща пътя. Според мен е крайно време вече Бойко Борисов да хваща пътя, тъй като той друго не може да направи. Той показа в това вече е трети мандат на ГЕРБ, независимо дали сами, дали в коалиция, в който те показват категорично некадърност. Хората гласуваха доверие три пъти на това управление. За добро или за лошо, но ние виждаме, че некадърността отново е проявление и то трети път. Тотално съсипана икономика. Виждаме една неработеща администрация. Не че администрацията е чак толкова лоша. Безспорно, там трябва да се направят изключително много реформи. Огромен капацитет на администрацията за тази малка държава с намаляващо население. Безсмислено е такъв голям брой на общини. Безсмислен е такъв огромен брой на области, които вече имаме, областни центрове, които са с по-малко население, отколкото Димитровград или някой друг, Горна Оряховица или някой друг. По-голяма, средно-голяма община. Община, която да, всъщност не е областен център. Разбира се, от тук нататък вече администрациите, които са не само в държавните, общинските, трябва навсякъде да има намаляване и не само намаляване, а разбира се да имаме по-добър капацитет на работа на тези администрации. Категорична некадърност в ръководствата на администрациите. Оттам идват проблемите. Голяма част от назначенията, погледнете. Не ли каква... много раздут щата на дня? Не само, че е раздут, разбира се, не само, че е раздут, имаме некадърни ръководства. Имаме некадърни ръководства, което нанася още по-голяма вреда. Демотивация на обикновените служители и едни некадърни ръководители, които застанаха начело на тези администрации. Такива са и на национално ниво, такива са и на местно ниво. Погледнете, например, какво се случва в община Велико Търново. Ще видите държавните администрации с какви ръководства са се здобили. Национална агенция за приходи и така нататък. Виждаме категорична некадърност в управлението им. Няма как това нещо също да не пречи на икономиката, но отново казвам, липсата на стимули, липсата на адекватна данъчна политика, защото ние много се хвалим, че данъците са ниски, напротив, никак не са ниски данъците в България. За Велико Търно не са. Не само за Велико Търно.
но не само местните данъци, говорим и тези републиканските данъци, те никак не са ниски. И на следващото място липса на каквато и да е възможност сигурно за привличане на чужди инвестиции. А на следващото място, разбира се, пак това е следствие или някаква функция от липсата на реално работеща икономика. От тук виждаме тотален демографски срив. Няма откъде да дойдат пари за преразпределение, за да могат да се попълнат социалните фондове, да може пенсионните фондове, здравните фондове. Сега за пореден път се прави опит от народа, който почти вече няма откъде да отдели такива средства за здравна застраховка и така нататък, за да може да се влеят още някакви пари в бюджета. Да, и без с реална... данък за старите автомобили, които хората... Да, или с данък за старите автомобили, купят. Точно така. Разбира се, че всеки човек иска да си купи нов автомобил, не иска да кара старите втора и трета употреба, които не само замърсяват околната среда, но и са твърде неполезни за самия потребител. Но разбира се, човека няма възможност да направи това нещо. И на фона на всичко това виждаме отново един опит да се съберат отново някакви средства от тези хора, да може да се кумулират в бюджета, да се кара се на парче, да може да изкараме поне още една година, вместо да се създадат наистина условия за реално работеща икономика, която вече ще се отрази на социалния сектор и така нататък. Разбира се, на следващото място говорим за престъпност, която също е функция от безработицата и така нататък. Виждаме редица проблеми нерешени, тези, които сега аз няма да допълвам и да отекчавам до някъде и нашите зрители с това, което се говори постоянно, както за майките с децата с увреждания, безспорно. Един изключително голям проблем. Точно така, един изключително голям проблем. Никой не е застрахован, разбира се. И виждаме такова отношение от страна на управлението, което вие преди малко посочихте, което Валери Симеонов използва. Да. Всичко това са редица проблеми, на които трябва да се намери решение. Както виждаме, решение няма, решение не се и търси. Именно за това са и тези статистически данни, веднага които вие посочвате. Това означава ли, че хората ще потърсят нов политически субект, проект, който вие виждате или пък се подготвя да се яви на Евровота и да му дадат своето доверие? Спрямо тук лутанията, които са в големите, двете големи партии. Все пак евродепутати, членове на Европейски парламент има и от други политически сили и са печелили. И ДПС, и България без цензура са в момента. Разбира се. Николай Бареков. И патриотите също. Аз не изключвам такава възможност тогава да се създаде, тъй като нашата политическа ситуация и по-скоро нашата политическа история помни такива моменти. Така, например, национално движение Симеон II тогава, ако си спомняте, само за 2 месеца, 3 успя да направи кампания. Макар че тогава, разбира се, се касаеше за парламентарен вод, за държавно управление, не изключвам такава възможност, тъй да още повече, че такива заявки се правят. Въпросът е този проект на каква основа ще стъпи и на каква идентичност все пак той ще бъде. Трябва да има преструктуриране, както на лявото, така и на дясното пространство. Колкото и банално да звучи, все пак ние трябва да говорим за политическа левица, за политическа десница, за политически център. Тъй като точно липсата на такава политическа идеология и липсата на място политическо, къде се намира, например, партия ГЕРБ, която е карикатура на партия, за енти път вече го заявявам не само във вашето студио, тъй като тя стои в дясно, в същото време се опитва да прави леви социални завои. Всичко това е една политическа шизофрения, което представлява тя и с цялото това политическо шизофренно ръководство, което, разбира се, има. По-скоро един такъв нов политически субект все още се долавят такива заявки, се правят, както виждате, от страна на Слави Трифонов, от страна на някакво преформатиране на старата десница, която по някакъв начин също ще търси излизане. Такива процеси никак не са изключени и в ляво също, тъй като ние казваме, че БСП не качва толкова електорална подкрепа, колкото ГЕРБ губи. Проблематиката и в социалния сектор, и в бедността няма как неминуемо да изключим вероятността да се появи и някакъв друг ляв политически субект, който да стои доста по-вляво от БСП, така както вече виждаме в Испания по Демос, както Сириза в Гърция и на други места. В Европа ситуацията е също доста динамична и сложна, тъй като на първо място европейската криза, кризата икономическата, в която все още се намира Европа и поредният цикъл, в който влиза. 10 години минаха.
Доста дълги са, за съжаление, тези процеси. Ако назад във времето също се върнем, ще видим, че само една Великобритания, кризите... Франция и Германия устояха така. Нямаме държава, която напълно да е устояла, която да не е засегната по някакъв начин от кризата и да не продължава да бъде. Кризата е не само Европейска, Австралийски съюз вече влиза в една голяма икономическа криза. Така че, за съжаление, това са световни тенденции. Виждате политиката, която води на протекционизъм, Съединените американски щати и политиката на администрацията на президента Тръмп. Излизаме от кризата, дори виждате това изказване, ние няма да плащаме външния си дълг, ние сме ядрена сила, нали, да, принудете ни да го плащаме. Тази политика на протекционизъм говори, че и Съединените американски щати също продължава да търсят своя изход от кризата, в която все още те се намират също в една дълбока рецесия. Така че Европа също е в такава. Колкото до тенденциите европейските в навечерието на изборите, ако решим да засегнем и тази тема, да, нерешените тук няколко са така основните жалони, по които ще се гради бъдещето на Европа по отношение на следващите избори през месец май до година. На първо място това е безспорно европейската икономическа криза. Да. Тъй като Европа е в тежка криза, социалната политика е засегната много дълбоко, засегнати са също секторите на образование, на култура, на здравеопазване. Все по-тежко средният европеец също започва да преживява. От тук затова казахме, че дори за много търсещи препитание или работа България трудно в Европа. Трудно, колкото и тук. Изключително трудно е, да, колкото и тук вече става. Така че тези нерешени проблеми няма как да не се отразят на вота, който средният европеец ще даде. На следващо място ние говорим за Европейски парламент. Всички европейски институции започнаха да се превръщат, това сме го говорили и във вашето студио, разбира се, не само ние с вас, се превръщат все повече в едни бюрократични, трудно работещи подвижни структури. Система, да. Няма как тази рамка на Европейския съюз, изобщо тази политика, тази идея за Европейския съюз, като някаква мултифедерация, като мултикултурализъм и така нататък, да успее в времето. По-скоро, може би, ще трябва действително да има по-силни работещи структури, по-скоро намаляване и на броя на административните структури в рамките на Европейския съюз, директни политики, които трябва Европейския съюз, той ги има, но тези политики, една голяма част от тях са бавни, трудни. Тук говорим за бързина. Електронните правителства. Ето има Финландия. Аз съм съгласен, но не само европейските, не само това, да, че... Или ние трябва да имаме 50 агенции, на които да плащаме. А всъщност това да се извършва от един сървър. Безспорно сте прав. Така е, но вижте, не само електронните правителства. Електронните правителства, да, намаляване на броя на администрацията, намаляване на разходите, но те не създават реалната икономика. Да, не създават. Реалната икономика трябва да бъде освободена, тя трябва да намери своите данъчни облекчения, тя трябва да намери своите измерения от гледна точка на стимулиране на производства, стимулиране на пазари, тъй като нашата криза е преди всичко материално, безспорно тя вече става все по-голяма и духовна. Духовна, да, такава, особено в България, да, но такива тенденции се наблюдават и в Европа, за да може само чрез една реално работеща икономика, чрез създаване на едни стопански стимули, което, разбира се, трябва да го направят политиците вече съвместно и с икономистите, с бизнесмените, и само тогава ще може вече да имаме една придадена стойност и тогава ще започне, макар и по-бавно и плавно, но сигурно да се излиза от тази европейска криза. Очаква ли се това, е което трябва да се предложи за Европа? Очаква ли се нова вълна, нови лица, нови, ако щете, или крайно леви, крайно десни формации, които в евровота така да получат голямо доверие на фона на тези кризисни ситуации, излизането на Великобритания, как да кажа, още не преодоляването на тази икономическа криза, застаряващо население, миграция, мигранти, какво ли не заля Европа? Тя вече не е и такъв регионален лидер така тук в световно измерение. Виждате Азия, икономиката и как е напред. Дори Америка и Азия вече. Точно и те стопяват разликата по лидерство. Правилен анализ. Да, Европа не е това, така, което беше. И Европа още дълги години няма да е това, което беше. Да го обърне. Да, тук има още един проблем, който аз преди малко пропуснах да спомена, но вие чрез новите лица го казахте, мигрантските проблеми. Това е също по-скоро
Мигрантските условия, които вече се налагат на Европа, тъй като тя е принудена да търпи нещо, което по-скоро тя сама се създаде. Но ето Унгария каза не. Да, може би тук ще направим след това един разрез на самите европейски страни, но от тук, както вие казахте, мигрантския проблем, мигрантската криза стана основен катализатор за тези процеси, които преди малко споменах. По-скоро те вече намериха своя бум, своето отражение чрез мигрантската криза. Нерешените европейски проблеми, разбира се, съчетани вече и с мигрантската вълна, нямаше как да не дадат така оглушителен отзвук по отношение на сегашна Европа и на сегашните партии. Да, няма незасегната страна точно това. Да, тук казвам. Вие казахте нови лица. Въпросът е в тези нови лица в момента, както виждате, анализаторите, които наблюдават политическите процеси в Европа, казват, че действително може да се случи някакъв бум. Може за първи път Европейският парламент да е изключително различен. Евроскептичните партии в самите европейски държави, особено в някои вече от водещите от тях, разбира се и редица и по-малки, могат да получат такъв брой депутати, което категорично да промени изобщо идеята за добрата стара Европа. По-скоро, може би, тук ще намери по-голям отзвук тезата за Европа на регионите, но зависи в каква посока, например, би тръгнала. Какво значи нови лица? Нови лица... Се отнасям го и към България, защото... Разбира се, и към България. Да. И тук... Нови лица зависи в какво измерение. Дали нови лица в самите партии, действащите лидери. Партии, които са сега, християн-демократическите и социал-демократическите и социалистическите, както и либералните, такива каквито ги познаваме до сега в Европа, или нови лица под формата на нови политически субекти. Действително това е голямата призма, по която е все още трудно, тъй като анализите се правят на база резултати, които такива партии в Германия, в Италия, в Франция, в Словения, в други страни, на национални избори или на регионални такива, имат определен брой депутати или какво е тяхното присъствие вече в националните парламенти или в съответните там регионални структури на местна власт. От тук се правят едни извадки какво би могло това да бъде, ако е пренесено на европейски мащаб. Действително това е възможно да се случи, но това означава, че в почти цяла Европа трябва вече нетърпимостта и тенденциите да са стигнали до такова ниво, че по-скоро ще използвам един библейски принцип и всички те са вкупом непотребни станаха, нали, за да може да се отиде старата християн-демокрация и старата социал-демокрация на Европа. Тук, разбира се, ръцете и на християн-демокрацията, и на социал-демокрацията са свободно развързани. Те все имат още време да покажат, че Европа трябва да бъде такава, каквато те я начертаха, такава каквато е тръгнал още от плана Шуман. И изцяло съдбата на бъдеща Европа е в техните ръце. На традиционната християн-демокрация, на традиционната социал-демокрация. Те покажат, че могат, ако те създадат тези лостове, тези механизми, ако те започнат да правят съответните реформи, най-вече по отношение на икономиката, то бъдете убедени, че те ще имат също своето представителство и дори своето водещо място, тъй като голяма част от европейският избирател, да, безспорно виждаме нарастване на влиянието на нови политически сили, но все пак Европа е твърде консервативна. Определени страни все още в и европейският избирател в последния момент дори дават понякога отново шанса на добре познатото старо, отколкото на непознатото ново. Тук по-скоро не може да говорим само за евроскептични политически формати. Тук трябва да говорим, както вие правилно споменахте, дори за крайната десница, за крайната левица. Виждаме, че в испанската Подемос ще бъде изключително добре представена в Европейския парламент. Тук по-скоро виждаме едно представане не на евроскептични организации, а колкото на левицата, тъй като виждаме, че Испания също надеждите за излизане от кризата и социалните реформи са именно чрез идеи в левицата, както виждаме такъв процес и в Гърция. Но тук вече е интересно да видим положението на северните страни, на скандинавските, положението на Средна Европа и, разбира се, на останалите. Колкото до тези тенденции, вижте, вие преди малко споменахте Виктор Орбан, споменахте Унгария, проблематиката с мигрантската криза,
не може да бъде като едва ли не размахване на кръси, като бич върху други държави да се налага на сила една такава воля. Европейския съюз размахна и каза, трябва да им дадем. Колкото и да размахва пръса, не е само Унгария. Вишеградската четворка е изцяло на тази позиция. Тук виждаме, че е Полша, виждаме Словакия, виждаме Чехия. Всяко едно такова размахване на пръст рано или късно ще доведе до отворената от Великобритания врата. Някой друг също да я последва. Вече не може да говорим за Вишеградска четворка. Че Великобритания ще остане, но не. Не, категорично не. Ще напусне съюза. Не, не. Това е волята, на която беше показана на референдума. И ще бъде изпълнено. Тук не само Вишеградска четворка. Тук вече трябва да говорим за петица, за шестица и така нататък. Тъй като в тази компания вече е Словения. В тази компания вече е Италия. И тук може би Италия е един от примерите, тъй като действително управляващите в Италия, партии, Лига и Пет звезди, движението Пет звезди, са точно евроскептични партии. Те са представители на типичният евроскептицизъм за Европа по друг модел, за Европа на регионите. И дори виждаме, че да, което никак не е домино, шега, добри връщането на италианската лирета, което е напълно възможно като национална валута, с която да бъде в обращение в Италия. По тази позиция виждаме единно говорене в Италия. Не само по отношение на тези държави, по отношение на институциите. Виждаме, че президента Серджо Матарела и министър-председателя Джузепе Конти нямат никакви разминавания по отношение на евроскептичната политика на Италия. И по-скоро вече тук може да очакваме едно такова представителство в Европарламента на такъв тип евроскептични партии, които не само че ще бъдат в Европарламента, но те започват да имат националното управление на редица държави. Да, и те ще определят Италия е много... една от шесте държави, която е основателка на Европейския съюз. Може би тя ще е основата вече на евроскептичните, една от големите държави, която все пак е основателка, една от големите, които може би искат вече и съвсем друга Европа. Така че по тази линия, може би две-три думи, тъй като вие казахте за Брекзит, да, Великобритания ще излезе. Тук трябва също да се има предвид и нещо друго. Като гледам по-притеснен на... Европейския съюз от излизането, отколкото самата Нормално е да е по-притеснен. Ако си спомняте преди време в едно предаване, когато говорихме, че Бойко Борисов и България с Европредседателството не са могли да се справят с Брекзита, нали, да намерим механизми и лостове, по които Великобритания да остане. Ако си спомняте, аз тогава ви казах, че английската кралица колко държави има под короната си. Да, спомням си. Да, за разлика от каскета на Бойко Борисов, където няма нищо. Да, няма как Великобритания да е притеснена. Нищо да друго... Да стоите добри партньори на да, Съединените щати и на азиатски страни. И да не забравяме, че администрацията на президента Тръмп не е приятел на Европейския съюз. Да. За първи път имаме точно една от водещите световни сили, която категорично също обръща гръб на Европейския съюз в този му вид. Пак, може би, две-три думи, само Брекзита ще се отрази политически, тъй като тук има нещо интересно. От тези 73 депутати, които имаше Великобритания в рамките на Европейския съюз, или общо 751 са депутатите, евродепутатите, се реши, че те ще останат на 705 депутатите, ще се намали броя. 46 депутатски места ще бъдат неизбрани. Това, може би, е така част от в момента от европейското административно и политическо безумие. Какво значи да бъдат оставени в резерв? Да, няма да бъдат избрани 46. Те ще останат като резерва за попълване на следващи държави, които ще влязат. Но как ще стане разпределението точно на тези следващи държави? Защо 46 места трябва да останат, а на един по-късен етап да бъдат запълнени? Когато се остави за един по-късен етап, това означава, че може тотално да се смени политическата конюнктура, да падне дори Еврокомисия заради тези нови непопълнени места, тогава, когато те се попълнат. Ето, виждате едно така друго европейско политическо безумие, така че може би затова и Великобритания избра този път. Останалите 27 места ще трябва да бъдат разпределени между 14 държави, така че по всяка вероятност България също ще получи поне още едно място. Тук въпросът е и в тези, както ви сега казвам, 46 незаети, тези 14, които ще бъдат разпределени, да,
тези 27 между 14-те държави, които ще бъдат разпределени, да, те ще бъдат ясни. Наистина зависи от самата конюнктура в тези държави, такава каквато е, за да може съответно тези 27 депутати, зависи какви също и те ще бъдат евроскептични или не. И както ви казах, огромна опасност се крие в тези 46 незети, които ще бъдат взети по-късно. Това по-късно може да доведе до бъдещи политически трусове в Европа. Още нещо, ако позволите, казуса Македония. Той как ще повлияе пък на хората в избора им за Европейски парламент? Изобщо би ли повлиял, биха ли взели позиция или пък не? Някои партии ще коментират ли това, ще го включват ли в предизборни? Защото Западните Балкани, така или иначе, ето Сърбия не е в... Винаги давам пример с една Сърбия, която не е в Европейския съюз, няма почти никакви така много добри контакти, да речем, с европейските лидери. Обаче една развита държава, сини хубави пътища, хората живеят добре, имат добри средни стандарти европейски на доходите. Не е ли пример една Сърбия, че може в рамките на Европейския съюз да се развива и да бъде с добра икономика, и да не е част от бюрокрацията на ЕС? Вижте, Сърбия е много различна от България. Ами различна е. Назад във времето Сърбия винаги е била на страната на победителите. Във всяка война. С малки изключения, да, но говорим за големите войни. С малки изключения, когато вътре се водиха. Ами не само вътре, ако дори в сръбско-българската война, нали, Сърбия е победена, но говорим за големите войни, особено за световните. Винаги Сърбия и Югославия във Втората световна война са били на страната на победителките, от което винаги сръбската дипломация е черпела дивиденти за своята държава. Тя може да не е член на Европейски съюз, може да е в някакви преговори, с изключение на дипломатичност, на външна политика. Дори ако си спомните времето на югославската криза, тогава, когато беше ембаргото, тогава дори когато бяха бомбардировките, нямаше еднозначност от страна на Европа и на света към отношението към тогавашната Съюзна република Югославия в състава на Сърбия и Черна гора, и конкретно на Сърбия. Винаги тя е имала перфектни двустранни отношения с много държави, Гърция, Франция и други, които в една или друга степен са и помагали. Безспорно, когато Сърбия, изобщо Западните Балкани и някои други страни завършат този процес на влизане в Европейския съюз, те също изчакват да видят малко или много каква Европа ще бъде до тогава, ще има ли изобщо тази Европа или няма да има. И на следващо място те търсят своето истинско място, а не както България го направи, те търсят своето истинско място в тази Европа. Съответно, със своите квоти, със своите дивиденти, нещо, което ние не направихме. Затова тези Западните Балкани специално ще имат съвсем друго европейско членство, за разлика от нас. Колкото до това, което вие казахте за бивша Югославска република Македония, ще продължа и аз така да я наричам с абревиатурата, с която тя е приета в ООН, тъй като все още въпросът за името не е решен. Дали това ще се отрази? Не, няма да се отрази. Добре. До някъде ще се отрази само на Гърция, тъй като виждаме, че там опозиционните на Сириза партии в лицето на Нова република, на ПАСОК, тези, които са против тези варианти за допускане на Северна Македония дори като име, виждаме, че в момента го използват и в своето вътрешно политическо говорене и съответно набират своята скорост. С изключение е малко или много на Гърция до някъде, няма да има такова отразяване на останалите държави по отношение на изборите за Европейски парламент. На България също това нещо няма да е. Да, безспорно ние трябва да наблюдаваме този процес, трябва да сме адекватни на него, но не може да пренесем и проблема за Западните Балкани или проблема за името в евровота, тъй като ние тук трябва да решим в този евровод други приоритети, много по-силни и по-големи, касаещи в момента България. Нейното място в Европейския съюз. Съгласен съм, просто ми се искаше да изясним и тази тема. Добре, отскоро сте част от ДСБ. Защо приехте това, как да кажа, предизвикателство, пак да се впуснете в политиката, и то голямата политика? ДСБ е една партия с традиции, управляваща била преди време. Какъв е мотивът, така да кажа? Може би на завършека на нашето предаване. Ние ще трябва да се върнем към началото. Това може би обяснява някои от нещата, за които говорехме. Да. Аз отново искам да
отбележа в вашето студио, така както съм го казвал многократно, че преди години вече, 10 и повече години назад във времето, аз не съм излязъл от политиката, за да се върна един ден отново в нея. Когато съм излязъл от политиката, всичко. Когато съм напуснал тези процеси, аз съм си дал ясна сметка за тях. Многократно тук съм призовавал и други хора да направят същото, да излязат от реалната политика, че извън на нея също се живее добре, може да се живее нормално. Да се отстъпи място на можещи хора. Винаги това също съм казал. Не да делим стари и млади, а можещи и не можещи. Има нещо друго от тези проблеми, с които започнахме преди малко. Редицата нерешени проблеми, независимо дали сме редица вътре в реалната политика, дали сме извън нея, те ни заобикалят и ние сме част от тези проблеми. Стоейки извън политиката, ние също до някаква степен може да влияем, може да ги решаваме тези проблеми или да се опитаме, да се но не толкова пряко в решенията. Така че това, което прави Бойко Борисов, това, което прави партия ГЕРБ за своята некадърност, мотивира много хора, дори такива като мен, които сме излезли от политиката, да се върнем вътре в нея в една или друга степен. Аз не говоря за такова някакво мащабно връщане с съответни ръководни длъжности или политическа кариера. Не, напротив, категорично не. Проектът, за който говорим, е за демократи, за силна България. Да. Действително, да, аз приех тази покана за участието, и като, може би това вече вие ще потърсите и самото ръководство. Демократи за силна България в момента, действително, като дясна партия, говорят за, имат нормалното дясно говорене, типичното християн-демократическо. Ако говорим за размерите на България. Демократи за силна България останаха с своята дясна християн-демократическа автентичност и продължават да я поддържат. Нещо такова е хубаво от тогава, когато имате, и като това е типичната истинска европейска християн-демокрация, такава каквато беше през 80-те години, през 70-те, тогава, когато тя даваше своите приноси в това нещо. Безспорно същото трябва да говорим и за левицата. Крайно време е да престане да се размива и лявото политическо пространство и да се стъпи на една истинска социалистическа, говоря социалистическа, не посткомунистическа, на една истинска социалистическа същност и да имаме една нормална левица и десница. Винаги се ходи на два крака. Най-доброто след Втората световна война и преди нея е доказано още дори след освобожденска България, когато либерали и консерватори, че винаги двуполюсният модел няма нищо лошо в него, стига той да е работещ. Може би точно на тази линия по отношение на дясното пространство Демократи за силна България доказват, че могат да стоят на една такава автентична позиция. Затова те са опозиция дясно. И на политическа партия. И то сега няма. Дясно няма. На следващото място дясното се свързва с създаване, с съзидание. Да, ГЕРБ го компрометираха, като го направиха дясното да се свързва за преди всичко с кражба. Но тук, когато говорим за създаване, за съзидание, ние трябва да говорим, тъй като кризата е материална, за икономика. Много добре би било наистина да може да се мине през едно дясно управление, не само в България, но и в Европа, през едно дясно, съзидателно, създаващо дясно управление. Такова, което да може наистина да изработи продукт, което да може да изведе държавите от съответната материална криза, за да може след това тя да излезе от духовните кризи, в които, разбира се, изпада. Ще трябва да се създадат условия за развитие на бизнес и на икономика, което една християн-демократическа десница би могла да го направи. След това вече е нормално да има едно преразпределение на натрупан продукт в момента. Левите партии, дори да дойдат, те няма какво да преразпределят. Смятате ли, че българите ще дадат отново доверие на една дясна, на едно дясно управление, на една дясна формация, на един десен проект? Защото те го направиха в предходния мандат. Българина би дал действително такава подкрепа, тъй като дори в частност, голяма част от тези разговори, тъй като проекта, в който участвам и аз тук, той не е само чисто политически, дори не само Демократи за силна България, тук говорим за отворен граждански бизнес. Да, това ще е един много голям граждански бизнес, също така културен и така нататък проект. Където ще има едно такова съчетание на идеята за културно-историческо наследство в рамките на Търново, ако говорим за нормална бизнес среда, за лека промишленост, за нормално освояване на фондовете, за изграждане.
Така че този десен проект не минава само в точно тесно партийните рамки, а както казах, той минава през едно такова голямо присъствие на бизнеса, което в Търново се работи изключително много. Ляво ориентирани да могат да гласуват и да подкрепят. Разбира се, ако ще дадат такива идеи. Затова казвам, че трябва да се тръгне първо към едно създаване на продукт, след което да може наистина да имаме една нормална бизнес среда, не тя да бъде притискана, не тя да бъде рекетирана от държавата. Една нормална бизнес среда, в резултат на което вече да може да се натрупа и политически дивиденд, да може да се натрупа обаче и материален продукт и да се мине към преразпределение на този продукт, за да може да се отдели в останалите в социалните сфери и в социалните фондове. Без създаване на такъв продукт ние ще тъпчем на едно и също място. Нещо друго, което е действително за създаване вече на един такъв проект, не говорим само за... Действително има такива намерения и не само аз. Тук говорим с редица приятели, с редица млади хора, с представители на спорта, на бизнеса, особено на бизнеса, изключително почти всеки дневно имам работа с бизнеса. Средния и малка изнесоха прехода на плещите. Да, всеки дневно имам работа с този бизнес и точно тази идея ние непрекъснато споделяме, че е крайно време да се тръгне от някъде. Тук специално, ако говорим в частност за община Велико Търново, това, което говорихме в национални измерения, го имаме по същия начин. Имаме едно категорично некадърно управление, местно в лицето на Даниел Панов и на кметската администрация, на общинския съвет, който е почти не работещ. Виждаме липса на и бягане от проблематиката. Не може само с смяната на тротоарните плочки на някоя улица да отчитаме някакъв дивиденд. Погледнете какво става с старите казарми, както се шегуваме по книгата Обществена поръчка на една ваша бивша колежка. Това е един реално нерешен проблем. И не само нерешен проблем, а той ще продължи да бъде такъв. Липсата на адекватност по отношение на старото военно училище. Непрекъснато се хвърлят проект, обсъждане, колко години вече правим това и не правим нищо. Да. И най-елементарното, ние вече влизаме в зимен период след няколко дни ще се смени дори и часа. Няма дори нормалното обезопасяване на онези огромни траншеи там, на тези трапове, които са. Няма дори едно нормално. Там има студенти, имаме администрация, която работи, работи до 5:30, в 5 часа вече се стъмва. Значи може там кола или човек, не дай си Боже, да падне. Виждаме дори най-елементарно нерешаване на проблеми, затова също имам един апел, който си позволявам от пред вашите проекти, камери към кмета, то минимум поне да обезопасат за зимата тези огромни трапове, които са в старо военно училище. Дори и това не се прави. Така че тук ние търсим един вариант, една възможност в предстоящите до година местни избори, което разбира се ще се започне много по-рано, не само с критика, но и с алтернатива. Това, което трябва да се направи, да се заяви една политическа отговорност, едно политическо отговорно мислене и разбира се, говоря не аз, да влязат други хора в местната власт, в държавната власт, които да могат да решават тези проблеми. В противен случай няма как да се случи. Ама да са били част от хората, които да знаят какво имат. Отново казвам, можещи хора. Човека иска сигурност, доходи, обезопасеност. Това отново казвам, можещи хора, които са се доказали в своите професионални поприща, които решавайки проблемите си там, а не само спуснати, и хора, които вече са доказали, че могат да създават обществен продукт, хора, които са доказали, че могат да изкарат пари навън, а не в политиката, не да богатеят от политиката. Разбира се, всичко, което съм постигнал, говоря като материално, като професионално развитие, не се дължи на политиката, тъй като всичко съм го направил след излизането ми от политиката. Но тук трябва действително хора, които могат да разграничат двете неща и когато влязат, те да дадат своето отговорно отношение. Нещо друго, хубаво е, ако поне за община Велико Търново, тъй като ако погледнем политическия разрез, може би една-две минути, ако разполагаме с такива, да кажем две-три думи, политическия разрез на партиите не показва нещо по-различно от това, което е на национално ниво. Да. Действително, тук също имаме срив на доверието към местния ГЕРБ, имаме непокачване на Българската социалистическа партия като опозиционна сила в Общинския съвет. БСП неистово продължава да търси своя кандидат. Аз пожелавам наистина да се намери един достоен кандидат, независимо дали от Българската социалистическа партия, дали от Демократи за силна България, но трябва да има реална алтернатива на сегашното управление, трябва да има реална алтернатива за кметове на населени места и най-вече реална алтернатива за общинските съветници. Тъй като действително Общинския съвет е основният орган, който взема управленските решения.
Ако направим един такъв разрез, ще видим, че тук по същия начин нещо скърца, нещо в механизма не работи и не само старото военно училище, за което ние говорихме, е един от проблемите. Безалтернативността на младите хора, неизползването на капацитета на Великотърновския университет, на военното училище, категорично не се използва този истински капацитет, който може да се използва. Да, има корпус. Общината не прави нищо, за да помогне на университетите, не прави нищо, за да помогне общината. Говорим не да помогне материално, говорим наистина за реална помощ като взаимодействие с театъра, с болниците, нищо с училищата, нищо с останалите центрове на културата и образованието. В Търново все още туризма е нудневен. Не може Търново, старата столица, да бъде с туристи, които идват за един ден и си тръгват. Да. Идват за един особено празник или си тръгват. Съседна Румъния. Съседна Румъния, да, където и да е. Дори вътрешни, за съвсем кратко, без на създаване на истинска идея за туризъм, за трайно установяване на туристи, които не само Търново, че има какво да се посети, околностите на Търново, да се разработят дори туристически проекти, които да включват старите столици, Плиска, Преслав, ако искате, Плевен на панорамата и така нататък, тъй като Търново винаги е било свързано с българската история, независимо от коя епоха. Ако се съчетае с Мадарския конник, с старите столици за античната история, но Търново може спокойно да се съчетае с времето на турското робство, с руско-турската война, Плевенската епопея, Шипка, Шейново, Стара Загора и така нататък. След Освобожденска особено, където вече Търново е цвета. Нищо в тази посока не се прави. Нищо не правят управляващите. На следващото място, аз безспорно предполагам, че някой ще от кандидатите за, може би и за кмет, сега чува се дори и за Даниел Панов, че ще има своето място, макар и може би неизбираемо това, което се чува в листата за евродепутати. Хубаво е личния престиж, че едва ли не ние сме оценени за някъде да отидем на доста по-нагоре, но първо трябва да погледнем какво сме направили тук. И затова в тази посока бих призовал наистина към адекватност и към мислене на хората. Колкото до кмета Панов, действително има много проблеми, които ако успее той да реши, ще има лице да излезе на следващите избори, въпреки че лично аз не му го препоръчвам. Трети мандат. Проклятието на Вашингтон, за което многократно съм споменавал, пък той го гледа през... Що, доктор Рашев направи 3-4 мандата или колко беше? Затова казвам проклятието на Вашингтон. Всеки трети мандат е проклет. Виждаме какво се случва. Много са примерите. И Стефан Софиянски в София. И все пак да не забравя кмета Панов, че Вашингтон ги гледа и него и всички други през единия долар със се виждащото око. Така че нека да действително те да си дадат оценка за това, което са направили и тогава да дават нова заявка. Смятате ли, последно да попитам, че вървим към края на нашия разговор, евровота може да съвпадне и с предсрочен парламентарен вот? Особено сега, след като предстои гледане на бюджета и тези всичките сътресения в управляващата коалиция. Напълно е възможно. Възможно ли е такова нещо да случи? Защото то, ако се случи, то неминуемо пък ще рефлектира върху кметските избори, които са само след година. Така много е. Бързо тече времето, обаче... Напълно са възможни до година ние да имаме три цикъла от избора. Говорим евроизбори. Също така, защо ги подреждаме аз тази хронология? Защото евро, евроизбори, местни или парламентарни, но от двете, зависи вече кое ще бъде по-рано. Не, с евровота няма да е, тъй като партиите ще се опитат всички, и тези в опозиция, и тези в управление. Тоест, след евровота може да се случи. Да устискат до тогава, да направят един барометър по отношение на евроизборите, за да могат да прецизират своята политика. Дали да се стигне след това до други избори или не. Но има и нещо друго. Винаги Европа има тенденция, която е отдавна в Европа, че изборите за Европейски парламент не трябва никога да се провеждат с каквито и да било национални избори. Било то президентски, било парламентарни или местни. А сякаш тъй като тематиката е различна. Не, не сме имали. Имахме местни, имахме местни и парламентарни избори, имахме парламентарни и президентски, но евровота винаги е бил самостоятелен и европейската инициатива е точно такава. Тя безспорно отново ще бъде спазена. Дори и да се стигне до избори парламентарни в България, национални, то те няма да са в едно с европейските. Допускам напълно, може да са преди, може да са след, но не и с... Но аз отново подчертавам, че напълно ги допускам, тъй като тенденцията е точно такава. Действително няма как да не се мине и през едни предсрочни парламентарни избори.
За жалост, вървим и натам, защото има, както ви казах, много социални групи засегнати, протестиращи постоянно, ето с майките, сега предстоят и други, и на горивата, които постоянно покачват цените, и данъка за старите автомобили, и то се насъбира, насъбира. Напрежението на хората не знам колко биха издържали. Така да завършим нашия разговор. Благодаря ви. Аз също ви благодаря. Успешна нова седмица ви желая. И успех и на всички ваши зрители. Благодаря. Уважаеми зрители, продължаваме след една песен.